Всичко, което трябва да знаете, за да започнете да ловите успешно кралицата на нашите реки, балканската пастърва. От А до Я, такъми примамки, екипировка, избор на река, как да се движите по нея, как да облавяте и как да водите примамките. Да започваме! Здравейте, приятели! Откриването на сезонът за риболов на балканска пастърва наближава и със сигурност голяма част от вас ще се опитат да ловят тази изключително атрактивна риба. В това видео ще се опитам съвсем кратко и систематизирано да ви разкажа основните неща, които ще ви помогнат да имате успех. От екипировката, такъмите и примамките до избора на река и начините на облавяне. Става въпрос за спининг риболов на изкуствени примамки. И по случай това предстоящо откриване на любимите балкански пастърви, в Ванко Шопа решихме да направим нова пастървова седмица. Какво ще рече това? От понеделник, 27 януари до неделя, 2 февруари включително, в моя магазин Ванко Крафт Шоп ще има намаления на такъми и примамки за риболов на пастърва. Ако за първи път попадате тук, аз съм Ванко и в този канал споделям полезни и интересни неща, свързани с риболова. И знам, че е досадно, но ако сте фенове на това страхотно хоби, горещо ви съветвам да се абонирате за канала, като ударите и камбанката, за да получавате известие, когато кача ново видео. А сега, приятели, да започваме по същество с такъма за риболов на пастърва. Пръчката в повечето случаи е light или ultralight с тест по примамки до около 8-10 грама. В редки случаи за по-големи и бързи реки може и повече. Дължината е до около 2 метра, обикновено 1,80 м, Не трябва да е прекалено твърда и бърза, строй Regular Fast е отличен. Обикновено се замята с една ръка и дръжката е добре да бъде късичка за по-лесни манипулации. Макарата следва да бъде до максимум размер 2500, по-лека, с по-лек старт, прецизен аванс и по възможност по-плитка шпула. Важно е да работи с тънки плетени влакна, които в последно време са най-често потребявани. Влакно може да се използва както монофилно, така и плетено, но както казах, в последно време най-популярни са плетените влакна. Ако е монофилно, най-често използваните диаметри са от 0,16 до около 0,20, а ако е плетено, най-често използваните плетени влакна с P рейтинг 0,4-0,6 или както му казваме по японската нумерация. И съответно линията завършва с флуорокарбонов повод с дължина около 50 см, може и до метър, и диаметър от 0,16 до 0,20. А на края на флуорокарбоновия повод се връзва карабинка. За всички възли между плетено влакно и повод, както и между повод и карабинка, съм правил клипове, потърсете в канала и ще намерите. Ако ви е трудно да си изберете сами комплект за риболов, аз и екипът ми в магазин Ванко Крафт Шоп можем да направим това вместо вас. А също при нас може да намерите и готови комплекти въдица плюс макара. Изключително подходяща за начинаещи е пръчката Lascast Streamcast, която е на българския бранд Lascast, в който имам лично участие, и тази пръчка заедно с екипа разработихме специално за речен риболов на пастърва. Това е пръчката, която в момента държа в ръцете си. Тя е с възможно най-универсалните дължина и тест по примамки и с класическа пастървова коркова дръжка. Скоро правих отделно видеоревю, в което презентирах всички пръчки на бранда Lascast, ще сложа линкче към него долу в описанието. И след като вече, приятели, имаме такъм, за да хващаме пастърви, трябва да имаме и примамки. Разбира се, пастърва много успешно може да се лови и на естествена, на жива стръв, но много по-спортсменски, а и много по-интересен е риболовът на изкуствени примамки. В това число и на спининг и на муха, тук говорим за спининг. Разнообразието от примамки е изключително голямо, но най-грубо може да ги разделим на 3 основни групи. Първата, може би най-стара и най-популярна група са блесните. Те могат да бъдат въртящи блесни и клатушки с тегло до около 4-5 грама. При речния риболов, особено в по-бърза вода, повече приложения имат въртящите блесни, а клатушките имат малко по-ограничено приложение при по-бавна вода. И клатушките и въртящите блесни могат да се водят във всички посоки на течението. За мен лично за по-бърза вода най-добри са въртящите инлайн блесни, при които уста минава през листото. Такива са японските Yari Blender, Savage Gear Grub Spinner и популярните Panther Martin. И трите модела, както и някои други подобни, са налични във Ванко Шопа, ще сложа линкове долу в описанието. Следващата група са воблерите и тук разнообразието е изключително голямо. За речен риболов на пастърва най-често се използват по-тежки минол воблери с дължина до около 5 см. Като цяло те са плитко газещи, но понеже са тежки, при нужда от облавяне на по-долни слоеве просто се оставят да потъват. Този тип воблери могат да бъдат водени във всички посоки на течението.
но добър резултат дават и някои воблери с по-голяма лопатка тип дайвър, които слизат в дълбочина благодарение на тази по-голяма лопатка. Малко по-късно ще стане дума и как да ловим с воблерите, сега да минаваме към следващата група примамки. Това са меките примамки или силиконите, както ги наричаме. Те са най-резултатни в началото на сезона през студените месеци, но и не само тогава. С навлизането на практиката хвани пусни силиконовите примамки определено започнаха да стават най-резултатни целогодишно. И това е така, защото повечето риби, особено по-големите, вече са хващани по няколко пъти, стават все по-трудни, по-предпазливи, а силиконовите примамки се доближават най-много до естествената им храна. Особено по реките, които се пазят и рибите се връщат многократно, като река Огоста в град Монтана. Но въпреки че са най-резултатни, силиконовите примамки са най-трудни за водене и това всъщност според мен е една от причините някои хора да не ги харесват. А за воденето ще стане дума след малко. Като риболовец с голям опит в риболова на пастърва с силикони съм се постарал в магазина ми Ванко Крафт Шоп да има голямо разнообразие от този вид примамки. Като се започне от най-популярните полски, силно миризливи силикони Libra Lures и се достигне до ръчно изработени силикони на български майстори състезатели в тази дисциплина. Постарал съм се, разбира се, също да има и добро разнообразие от куки и глави за тях. Аз съм направил също и сетове силикони с глави. А като стана дума за сетове и комплекти, направил съм също и цялостни боксове с примамки за пастърва Ванко Крафт Trout Box. В тях съм се постарал да включа най-добрите и от трите вида примамки, воблери, блесни и силикони. И последното, но не по важност, което ви е нужно за да започнете риболова на пастърва, е екипировката. Минимума, от който имате нужда, са рибарските ботуши. Най-добре е те да бъдат високи до четава с жартиери. С ниските на някои места също става, но сте силно ограничени. Още по-добър вариант е гащеризона, като е най-добре, дори силно препоръчително той да бъде дишащ, а още по-добре е да бъде с чорап и обувки. Следващото нещо, което е добре да имате, е риболовния елек. Става и с чанта, но повярвайте ми, при преходи по реката с елек е най-добре. Елекците имат множество джобове и места за закачане на различни аксесуари. Важно е също да имате и подходящ риболовен кеп. От една страна, за да не изпускате риби, и от друга, за да ги щадите, ако ще ги връщате обратно. Най-добре е кепа да бъде с силиконова мрежа, която от една страна е най-щадяща за рибите, от една страна е най-щадяща и за вас, защото няма да ви се закачат и оплитат куките. Постарал съм се във Ванко Шопа да има подходящи кепове, включително и изгаваемите американски кепове Instanet, които се продават с доживотна гаранция. Цената им е висока, но това е едно изключително качествено изделие с дървена дръжка и кобур от естествена кожа. Наред с това изключително компактно и удобно. Тази по-висока цена, за съжаление, не зависи от мен и за да бъдат малко по-достъпни за вас, през тази седмица ще бъдат намалени с 20%. Силно препоръчително е да имате аксесуари като кохер за откачане на рибите, нокторезачка за рязане на влакна, които да бъдат закачени за елека с помощта на ретрактори. Друга много важна част от екипировката на речния пастъров риболовец са поляризираните очила. И имате нужда, разбира се, от хубави дрехи, които в началото на сезона трябва да бъдат топли. Правил съм и отделни видеа за екипировката за речен риболов на пастърва, потърсете ги в канала, там има повече подробности. И така, приятели, сега достигаме до най-интересната част на видеото. Вече сме екипирани и въоръжени до зъби, но как да хванем пастърва? Преди да продължим, ударете по един лайк на видеото и напишете долу в коментарите, ловили ли сте вече пастърва и ако да, на какви примамки. Първото, което трябва да направите, е да изберете подходяща река, на която да отидете. В началото на сезона най-подходящи са карстовите и подезовирните реки. А сега ще ви издам една малка тайна. Подходящи са също и по-замърсените реки. Битово замърсените, разбира се, защото битовото замърсяване, колкото и да е гадно, не пречи на рибата. По тях пастървата се храни целогодишно, докато в малките чисти планински рекички през зимата на практика тя спира да се храни, защото няма храна. С напредването на сезона, вече след март месец, пастървата започва да се храни активно навсякъде и вече имате много по-голям избор. И вече сме избрали река, отиваме на нея, остава въпроса как да се движим. При по-малките реки почти задължително вървим нагоре по течението. При малко по-големите няма толкова значение, може да вървим и надолу. Примамките за риболов на пастърва се водят във всички посоки на течението и няма правило. Ако вървим нагоре по течението, разбира се, в коритото на реката, единственият начин да ги водиме е надолу, като се опитваме това да става леко, странично и ако успеем да го направим ветрилообразно. На перспективните места, след като ги обловите отдолу, може да се опитате да излезете на брега, да ги заобиколите от към тичалото и да ги обловите оттам.
При малко по-големите реки много подходящо е ветрилообразното облавяне, при което се замята малко по-нагоре по течението, примамката изтича и я прибираме срещу течението. При риболов с блесна, без значение в коя посока на течението я водим, най-важното е тя да се върти постоянно, не много бързо. Важно е също да я водим възможно най-бавно и възможно най-близо до дъното. И разбира се, тя да минава възможно най-близо до потенциалните укрития на рибите, камъни, коренища и подмоли. Воблерите също могат да бъдат водени във всички посоки на течението, като много често се използва twitch техниката. Това е анимация на примамката с върха на въдицата с придърпване. Воблерите, които могат да нагазват малко повече, могат да бъдат водени и срещу течението на така нареченото задържане. Тук времето няма да ми стигне да разкажа всичко за воденето на воблери, но съм правил едно отделно видео за воблерите за риболов на пастърва. Там има много повече подробности, както за самите воблери, така и за воденето им. Така че след като изгледате това видео, няма да направите грешка, ако гледате и него от подсказката горе вдясно. И достигаме до най-резултатната примамка в началото на сезона, която е и най-трудна за водене – силикона. Силиконите могат да бъдат водени по различни начини, включително и като воблер, но най-резултатно е воденето на изтичане. Тоест силикона трябва да изтече по течението по възможно най-естествения начин. Затова е толкова резултатно, защото се получава изтичане като реалната истинска храна на пастървата, а и като добавим, че силикона най-много наподобява естествената храна на рибите и е мек, няма как да не лови. В това видео няма време да изпадам в повече подробности, но долу в описанието ще сложа линкове към други видеа, в които обяснявам как се водят различните примамки за риболов на пастърва. И приятели, последно, но най-важно е, когато хванете балканска пастърва, да й пощадите живота и да я върнете обратно. На голяма част от реките, които са в режим хвани пусни, това е 100% задължително да се прави. На останалите реки е задължително да се прави през седмицата. Риби може да се задържат само събота и неделя, но моят съвет е да не задържате никога. Това е една изключителна риба, много красива, която се репродуцира трудно и чиято популация е застрашена. Реките, които обикновено обитават, са прекалено малки и рибата като цяло в тях няма как да е много. Не може да сравняваме пастървата с костура, да речем, който обитава огромни язовири и има огромна популация. Не може да я сравняваме дори с щуката и бялата риба. Отделно пастървата е вид, който се размножава много трудно, а на някои места дори не може да се размножава. И я има единствено благодарение на зарибявания от доброволци. Така че, приятели, връщайте тези красавици във водата, като ги пазите, да не ги нараните, защото освен всичко друго са и много крехки. По възможност не ги въдете от водата, не ги слагайте по сушата, използвайте кеп с подходяща силиконова мрежа. А когато ги пипате, задължително си намокрете предварително ръцете. Въпреки че пастървата е студенолюбива риба, риболовът и в началото на сезона е много труден и ако не хващате, не се отчаивайте, а продължавайте да упорствате. Най-активният пастъров риболов започва след март месец. Това беше от мен, приятели. Гледайте тези две видеа, които със сигурност ще ви бъдат от полза при риболова на балканска пастърва. Пожелавам на всички ви успех не само на откриването, но и през цялата година. Ходете повече, движете се повече, търсете рибите. Това е спининг риболова. Бъдете здрави и до скоро!